Представете си края на 9 век. Появява се един текст. Текст, който ще се превърне в нещо като интелектуален щит за цяла една култура. Толкова дръзко и, честно казано, брилянтно произведение, че историците и до ден днешен спорят кой всъщност стои зад него. Нека се потопим заедно в тази наистина интригуваща средновековна история. Ето го и големият въпрос. Кой е бил черноризец Храбър? Самото име е загадка. Черноризец означава монах, а Храбър? Това може да е име, но може и да е просто епитет, който описва смелия дух на автора. И така, кой се крие за този псевдоним? Монах, учен или може би някой много по-високо поставен? Да започнем с най-очевидното. Черноризец. Това е най-ниският ранг в църковната иерархия. Може би авторът е искал съвсем съзнателно да покаже смирение. Оставил е блестящият му текст да говори сам за себе си, като е скрил своя истински, може би доста висок ранг или произход. Това вече изглежда доста по-вероятно. Ерудицията в забуквите е просто поразителна. Човекът познава в детайли история, богословие, граматика. Всичко това ни кара да мислим, че е бил част от някоя от големите книжовни школи на епохата. Дали Преславската, дали Охридската, със сигурност е бил голям учен. И ето я и най-смелата, най-интригуващата теория. Смелият, почти владетелски тон, съчетан с тези дълбоки познания, кара мнозина да вярват, че зад псевдонима се крие не кой да е, а самият владетел на България, цар Симеон Велики. Представяте ли си? Добре, но за да разберем защо един текст в защита на азбуката е бил толкова важен, трябва да се върнем малко назад, в бурния 9 век. И трябва да е ясно, това не е бил просто някакъв академичен спор. Това е била битка за национално оцеляване, битка за културен суверенитет. Само си представете напрежението. През 864 година княз Борис I приема християнството. Супер! Обаче службите се водят на гръцки от византийски свещеници. И когато Борис решава да се оттегли в манастир, синът му, Владимир Расате, прави опит да върне всичко по-старому, към езичеството. И тук става страшно. Борис е принуден да се върне, да свали от престола и дори да ослепи собствения си син. И веднага след това свиква събор, който трябва да реши пътя на България веднъж завинаги. И този събор не е просто някакво събитие. Не, той е истинска революция. Преславския събор от 893 година е онзи ключов момент, в който България заявява своята независимост не само с меч, но и със слово. Решенията, които се взимат там, са, изключително радикални за времето си. Първо, Симеон, който е получил блестящо образование в Константинопол, става новият владетел. Второ, столицата се мести в чисто новия културен център – Преслав. Трето, византийското духовенство е изгонено. И четвърто, което е най-важното за нашата история, славянски език става официален. Но за да се случи всичко това, той се нуждае от наистина мощна защита. И точно тук на сцената излиза за буквите. Това не е просто текст, това е майсторски изработено интелектуално оръжие. Можем да го наречем първокласна средновековна политическа комуникация, създадена да защити решенията на Собора и да утвърди правото на словените на собствена писменност. И ето го първия гениален ход на автора. Той не започва с някаква сложна, високопарна теология. Не, започва с прост, практичен проблем, който всеки може да разбере. Показва, че гръцките букви просто не стават. Те не могат да предадат уникалните звуци на славянската реч. Аргументът му е моментално ясен и печели на негова страна дори обикновения човек. За да разберем силата на текста, трябва да сме наясно с жанра му. Това е апология, което означава, че е едновременно защита и възхвала. Храбър не просто отговаря на критиките, той преминава в контраатака. Издига славянската писменност не просто като равна, а на моменти дори като по-съвършена от останалите. Първият удар на опонентите е теологичен. Славянските букви, видите ли, не били божествени. Храбър отвръща изключително елегантно. Използва езика на вярата, за да ги обезоръжи. Казва, че Бог е човеколюбив и дарява всеки народ с таланти. И така изпращането на Свети Кирил не е някаква аномалия,
а е поредното доказателство за Божията милост към всички народи. И стигаме до следващия голям аргумент на противниците, така наречената триезична ерес. Идеята е, че богослужението е позволено само на 3 езика. Защо? Ами защото само еврейски, гръцки и латински са били изписани на Христовия кръст. И затова, видите ли, само те са свещени. Храбър направо нарича това безумие и прави едно, гениално разграничение. Той казва: чакайте малко. Надписът е дело на човек, на Пилат Понтийски, обаче езиците са създадени от Бога. И щом Бог е създал всички езици, тогава всички са достойни да го възхваляват. Просто и брилянтно, нали? И тук идва един от най-силните му доводи, истински риторически шедьовър. Той прави една аналогия, която всеки християнин по онова време би разбрал веднага. Гръцката азбука, казва той, е създавана бавно, хаотично от много езичници, а славянската, тя е създадена от един свят мъж за кратко време, също като християнската представа за сътворението на света от един Бог. Това гениално илюстрира тезата му, че славянската писменост е по-близо до християнската вяра. А това е, така да се каже, риторическият нокаут. Храбър премества спорът от абстрактната теология към живата памет на хората. Гърците, казва той, дори не знаят кой е създал буквите им. А при славяните, дори малките деца, които тепърва се учат да четат, знаят името на Свети Кирил. Това превръща азбуката в светиня, пазена в паметта и благодарността на целия народ. И така, след като видяхме силата и гениалността на този текст, нека се върнем към голямата мистерия. Кой за Бога е могъл да напише такова нещо? Хайде да разгледаме основните заподозрени. Най-примамливата хипотеза, разбира се, е за цар Симеон. Той е имал образованието, мотива и този смел владетелски тон. Други следователи сочат към Климент Охридски или Йоан Ексарх, и двамата блестящи книжовници и защитници на славянското дело. Истината е, че може би никога няма да разберем със сигурност, но всеки от тези кандидати показва колко важна е била тази битка за елита на България. И така стигаме до въпроса, защо продължаваме да говорим за този текст повече от 1000 години по-късно. Какво всъщност е неговото трайно наследство? Ключовото нещо, което трябва да се запомни, е, че за буквите е много повече от някакъв си лингвистичен трактат. Това е политическа и културна декларация за независимост. Той дава на славяните самочувствието, че тяхната култура е не по-малко ценна от византийската, а техният език е свещен инструмент за общуване с Бога. И тук не става дума само за България. Открити са около 80 средновековни преписа на този текст. 80, повечето от които в Русия. Това показва, че аргументите на Храбър са оттекнали в целия славянски свят и са се превърнали в знаме на тяхната културна еманципация. И така, битката на черноризец Храбър от 9 век всъщност остава актуална и днес. Това ни кара да се замислим, в един все по-глобализиран свят, колко е важно да защитаваш собствения си глас и собствената си писменост.